Няма. Давай газ. Вече е окей, давай. Знам бе, нали вчера бях тук? Няма бе, нали така, кикс. Трябва, че ми се закачи гол просто да му еба майка. Обърна ли са? Ей, това е на тия трънки много гадно. Те трънки не са. Ей, тия хръстелачета. Човек ей тук ми се закача за камерата отдолу и ми дърпа главата. Оп! Оп! Той няма какво да празни. Той няма какво да празни, бе. Не може да я завъртиш. Не може да я завъртиш. Ама ще изглежда водата на мотивира. По-надолу ще я хвана. Изглежда супер просто, обаче